Отново се намираме в опитното поле на Института по царевицата кнежа, в масов посев анчоглед, където е направен демо опит с продуктите Амалгерол, Амалгерол Есенс с азотобактер 1 и Амалгерол Есенс с азотобактер 2. До нас е контролата, при нея имаме по-различно торене с азотни торове. Целият опит е наторен с комбинирания тор азот 20, фосфор 20 и сяра, като контролата допълнително после е торена с 18 кг на декар физически амониева селитра, докато всички останали варианти, третирани с амалгерол, не са торени втори път. При което тук имаме 3,6 до 4 кг активно вещество на декар азот, докато при контролата там имаме 10 кг активно вещество на декар азот. Посевната норма при всички варианти е една и съща, така че този фактор брой растения на единица площ е елиминиран. Единствено остава въздействието на факторите, които ние проучваме. Различните варианти на прилагане на амалгерол, сравнени с контролата, която не е третирана с амалгерол, но е торена два пъти с азот. Намираме се във варианта третиран с амалгерол Есенс 200 мл на декар. Виждате какви хубави, жизнени, тъмнозелени растения се намирам в момента сред тях. По нищо не се различават от контролата. Като цвят, като развитие, като фаза, дори в някои отделни растения, тук в Амалгерол 200 Есенс третирани, дори са малко по-напреднали, малко по-високи. Приброих до 12 листа, т.е. 6 двойки оформени листа, докато при контролата масово повече бяха 10 листа, т.е. 5 двойки, но имаше и също растения отделни с 15 листа. Какво можем да кажем за амалгерола? Знаем много добре, че той способства за образуването на добра микориза, която влиза в взаимодействие добре с кореновата система на растението, откъдето има едно по-ефективно приемане на хранителни вещества от кореновата система и освен това повече смуква и това се отразява на развитието и растежа на растението като цяло. На този етап виждаме едни хубави растения, добре развити, хубав посев, погледнете го в дълбочина. Надяваме се тук да имаме едни добри резултати, точни, които да можем да сравниме контролата торена два пъти с азот, който е 10 кг активно вещество, и тук в вариантите третирани с амалгерол, където имаме 3,6 максимум 4 кг на декар. При което трябва да споменем, че намаляването на едно торене води до много голям икономически ефект, тъй като разходите са много по-малко, както на товарене на тура, тези операции, транспорта на тура, самото торене с азотния тор, докато пръскането е много по-лесно, напълва се пръскачката, слага се на съответно амалгерол Есенс, идва се тук и се тори. Много по-малко разход на енергия, на гориво и на човек от дни като цяло. Затова това е едно много добро решение, това е една полза. Трябва производителите да се обърнат към този продукт, за да могат да понижат себестойността на продукцията.